Здравейте и добре дошли на раздумката с Маня за Истанбул. Началото на октомври, малко дълга ваканция беше след летните горещини. Надявам се всички да са добре отпочинали, в добро настроение. В новия сезон на раздумката с Маня бях посъветвана и смятам за сега да послушам да не е всеки четвъртък, освен ако няма твърде големи желания изразени у моите приятели и съмишленици, а да е през седмица, защото се застъпва до някъде с статиите в блога и би могло да се възприеме, че Маня туристката, вместо да радва хората, може би и да им досажда. Така че сега ще пробваме едно известно редуване, а може би зимния сезон, когато всички заскучаят, надявам се, не ни затворят да си стоиме по къщите, да не това да е причината, а просто защото по принцип по-малко се пътува през студения сезон и всички заскучаят, тогава може и така по друг начин да подходим. Още една новост ще ни предстои този сезон. Смятам да каня гости. Аз през предходните сбирки само така споделях като намерение, но сега вече е твърдо решение, така че на следващата раздумка, която е не на 8 октомври, т.е. на 15, през един четвъртък от сега, от 8 до 9 вечерта, моята приятелка Ева, която всъщност е тук също в момента, ще ни разказва за едни чудесни местенца, малко на запад от нас, не много далеч, които тя имаше щастието да посети наскоро и ние така с благородна радост, не завист, ще слушаме какво тя има да ни разкаже. Тя е събрала доста интересни и красиви, много красиви впечатления от там. Но така, едно по едно ще обявяваме, а за сега добре дошли в Истанбул. Споделям с вас тази вечер известни спомени, които в една своя малка част вече не могат, поне за момента, за голямо съжаление, да се видят във вида, в който аз мога да ви ги покажа. И като стигнем до конкретните места, ще споделя с вас, защото друга моя приятелка съвсем наскоро беше до Истанбул и донесе едни малко противоречиви, хайде да нарека, може би малко тъжни новини, за които може и да сте чули, но се надяваме, че те няма да са задълго и няма да ощетяват нашата любов към Истанбул. Като казвам за любов към Истанбул, установила съм, че той е един изключително противоречив град за различните хора. Много често хората са със смесени чувства първия път, когато се запознаят с него. Не могат да решат харесват ли го, не го ли харесват. Той има толкова много лица различни и човек, който не е видял, хайде не всичките, но поне повече от едно лице, вероятно трудно може да вземе решение за своите чувства към него. Но съм забелязала, че след това хората или се влюбват в него завинаги, или в крайна сметка така остават с смесените чувства или дори с известно разочарование. Аз в крайна сметка реших, че харесвам Истанбул и ще се опитам да го споделя с вас. Обаче не мога да го споделя в момента, защото не иска да тръгва презентацията ми. Само една секунда. Така. Като един истински телец, тези от вас, които ме познават, аз не мога да не започна с нещичко за хапване. Всъщност, понеже реших да подредя своя разказ за Истанбул хронологически този път, за разлика от предните пъти, започвам с вечерта на пристигането ни в Истанбул след доста дълго пътуване с кола. Ние сме малко маняци, нашето семейство. Обичаме така да си се качим в колата и да си пътуваме 900, 1000, 1300 км, няма проблем. Да си поспираме тук-там, така по румънска традиция, да си носиме сандвичи в колата и да си харесваме зелени полянки, на които да си ги ядем. Изобщо така едно много народно пътуване. Но при пристигането си на съответните места, което в случая с Истанбул беше вечерта късно, обичаме да се поразходим и да усетим духа на мястото. Това, което усетихме при пристигането в Истанбул, беше една много хубава вечеря, защото си бяхме гладни. Но някак си нямам снимки от самата вечеря, имам снимка само от десерта и затова не го ви споделям. Това е тахан с шамфастък, който ние най-безсрамно изядахме наведнъж и след това трудно спахме, с две думи. Въпреки че изглеждахме ето така.
На другия ден обаче, вече бяхме бодри, станахме, решихме да пробваме обществения транспорт в Истанбул, търсейки площада, района Султан Ахмед и Топкапы, съответно неговия връх на хълмчето Султан Ахмед. Качихме се на ето тези прекрасни трамваи, нали, зелено, май месец началото, слънчево, всичко е чудесно. Тръгнахме. Озовахме се на съвсем друго място. До ден днешен не знам как стана. Зареждаме Топкапы в Google и той ни закарва на едно такова съвсем, ама съвсем не топкапъйско място. Върнахме се обратно. Там вече започнахме да виждаме такива едни по-султанахметски неща, като например тази порта на една военна академия, доста атрактивна, както и някои по-стари сгради с интересни украси, малко занемарени. Съвременното и старото в град като Истанбул няма как да не вървят ръка за ръка, както и добре поддържането с не толкова добре поддържаното, за съжаление. Много красиви сгради бяха в леко така интересно състояние. Накрая намерихме портата за Топкапы, въпросната, и мога да ви кажа, че това е една от най-глупавите ми снимки, защото ето така съм снимала портата. Много по-добре съм снимала това, което беше зад портата, и това е Сергия Загеврети. Но за свое така оправдание мога единствено да кажа, че като човек родом от Добрич, аз изключително много ценя гевреците и имам много високо мнение за тях. Това само в оправдание. След това, разбира се, ето постарах се да заснема и портата и да мога да ви я покажа. Оттам нататък се навлиза вече в музейния комплекс, където се намира двореца Топкапы и Истанбулски музей. Зелено, приятно, добре организирано. Почти навсякъде в този сезон, април-май, има опашки. За всяко едно място, дори за Истанбулските археологически музеи, които всъщност са комплекс от 3 музея. Музея на Ориента, Същинския археологически музей и павилионът с плочките. След малко ще ви ги покажа. Изчакахме си опашката, въпреки че си бяхме купили любимите мои пасове, както аз ги наричам. Нали, преди за Йордания, като си говорихме, през цялото време рекламирах йорданския пас или йорданския пропуск за обектите. Тук има мюзиъм пас или музеен пропуск за Истанбулските музеи. Горещо го препоръчвам също. Това е вътрешния двор на комплекса от музеи. Освен голямо открито пространство, вътре имаше и такива едни мънички закътани алейки с зеленинка, сред градинки, с така, допълнителни експонати в тях, където човек дори можеше и да си поседне. Имаше и такива мънички местенца, където може да си пине чаец, защото не може човек да в Турция да не пине чаец с някой хубав сладкиш. Включително и ето такива странни дворчета на едни други нива, но все пак сме на хълм. В музея сме. Знаете, аз не мога да не ви покажа музей. Първо влязохме в археологическия си музей, който имаше една малко по, хайде да кажа, често срещана част, египетската. Египетското наследство, знаете, хилядолетие, то е навсякъде по света, можем да го срещнем навсякъде. В случая ще минем бързичко през него, защото все пак сме в Истанбул. Харесвам шапките, не мога да не ви ги покажа. Египетски са, да. Надявам се, че знаете какво са шапки и за тези, които не знаят, това са подготвените слуги за величието, което е починало и погребано, които в отвъдния живот трябва да продължават да му правят живота благ, хубав и лек, помагайки и най-вече прислужвайки. Оттам нататък ние, разбира се, някой ми вдигна ръчичка, извинявайте. Сега само да видя как мога да му... Добре. Не знам кой е зад това. Ако искате си, включете микрофона и кажете, ако искате нещо. Не? Или в чатбокса после? Добре. Ще продължавам тогава. В един такъв археологически музей в Истанбул, в голям град, няма начин да няма и богата колекция от статуи, традиционните обичайни статуи.
Сред тях обаче имаше и такива малко, които бяха по-необичайни, като ето тази статуя на младо божество, което по някаква неизвестна за мен причина не можеше точно да се определи дали е мъжко или женско. А ако вие имате някаква идея защо, ще се радвам да я чуя. Освен това имаше и други интересни сред статуите, които изглеждаха като сглобени от две различни части, а всъщност по-скоро с различни цветове в мрамора. Здравейте отново, мили хора! По някаква причина за първи път ми се случва да бъда изхвърлена от компютърен COVID, очевидно. Много моля за извинение. Сега ще продължа. Само че... Добре. Здравейте отново. Надявам се, че се чуваме. Технологии. Все пак, ние продължаваме своята разходка из музея, където много исках да ви покажа останките от напоителната системка на Константинопол. Както можете да видите, като за един мегалитен град, още от хилядолетия назад, неговата напоителна системка си служи с така доста големи мащаби, впечатляващи също. Не знам съвременните тръби за съвременните градове, водоснабдителни, как изглеждат. Тези на Константинопол и сега на Истанбул са си били впечатляващи. Друго, което прави много впечатление в византийското наследство, в целия наш ъгъл от света, са интересните керамични украси. Поне прави впечатление на мен. На мен изключително много ми харесват. Този начин да се изработват филиграни, да се правят каменни поставки за украсите и след това да се запълват. Ето така, заготовка за колонка, също в музея, направена с формичките, подготвени за запълване. И ето колонка, която е отчасти запълнена. Не мога да кажа вече се запълва, защото тя вече не е достатъчно запълнена, поради причина, че всъщност е стара и нещата са и опадали, но дава представа как изглежда. Друга любима украса от византийския период – рисуваните плочки, които са се подреждали в изключително разнообразни форми. Стъкло. Винаги ме очарова. Начина, по който този материал успява да бъде формован, подчинен на волята на човека, оцветен в най-различни цветове и поставен да ни служи за благовония, като някои от тези шишенца, или за други по-прагматични питейни цели, всъщност очарованието му не се губи от целта. Интересно откритие, направено в музея. В едни по-стари, по-рано византийски и предвизантийски времена, в погребални ритуали са откривани ето тези човечета. Мънички едни такива, сгънати, мен нещо индийско ми напомнят, нещо така далекоизточно ми намига от тях. Нямаше обяснение с каква цел са сложени и какъв им е произхода, но както виждате, доста от тях са намерени в различни гробове от тези по-стари периоди. Явно са имали някакъв смисъл на времето да пазят, да помагат, да превеждат към загробния живот. Здравейте отново на всички, които виждам. Нямам абсолютно никакво обяснение защо се получава това. Интернет връзката ми си окей, работи, проверена. Мога само да се извиня и да се опитаме да продължим. Ако се случи трето прекъсване, не знам. Истанбул не иска да ни пусне да го разгледаме. Аз това почвам да... Добре. Все още сме в музея.
археологически в Истанбул. Може би по-бързо трябва да минем през музея и тогава на Zoom може да му харесат повече другите неща, които съм подготвила да покажа. Така че ще притичаме по-бързо. Аз се удивлявам винаги от различните погребални обичаи на нашите предци, на хората, които са живели преди нас по тази планета, раждали са се, обичали са други хора, умирали са накрая и е трябвало да бъде постлан техния път към един друг живот, в който всички са вярвали, даже че е по-добър от този на Земята. Така че това, което беше представено за нас в музеите в Истанбул, също беше отчетено и уважено от нас, включително начина, по който са се организирали част от погребенията. Аз няколко пъти правя връзката, като си гледам снимките с Game of Thrones, последния сезон. Те според мен бяха заимствали доста от византийските практики в рекламите за сезона, който го е гледал, ще види приликата, предполагам. Във връзка с тези обичаи, нещо, което изключително любопитно ми беше, плочи, които затварят гробниците на различни семейства, фамилни гробници. Както виждате, на тях има тези специално по 8 главички. И ми беше много интересно да разбера сега как така правят тези плочи. Дали когато нов член на фамилията си отиде, свалят плочата и изчупват нова с 8 главички вместо 7, например, ако преди погребаните са били 7. Накрая успях с дълго търсене да намеря куратор в музея, който ми обясни, че изобщо не било така. Всъщност, хората, когато си правили гробници, те ги правили с перспектива. Към този момент никой от тези 8 не бил починал. Те си казвали, че тази гробница ще бъде ето за тези 8 човека. Макар че, попитах аз, тук явно има някакви деца, които ще остареят, дай Боже, ще имат дълъг живот, ще починат и ще бъдат погребани, но те може би ще се оженят или омъжат, ще си имат техни деца. Какво става по-нататък с половинките и с разрасналата си фамилия? Човека не можа да ми отговори, това все още е въпрос, който ме мъчи. Тази снимчица специално си я сложих, защото много дълго се блещих, за да се и да се чудя какви са тези неща, докато накрая не ми припомниха моите спътници един много чудесен вид. Как човек влиза в магазин и вижда друг човек, който наблюдава ето такива подобни форми и го пита, защо се блещиш ти на тези форми? И той казва, искам да купя ваза за жената. Обаче имам проблем, тя няма дупка отгоре, къде се слагат цветята? Другия погледнал, повдигнал и казал, ти мани, че няма дупка и дъно няма. Та ето и аз така, по този повод, винаги се присещам как човешкото око може да вижда определени неща, а други съвсем да не прави връзка и да ги пропуска. Клинопис винаги много ме очарова. Как са успявали не просто да предават информация с тези изключително сложни за изпълнение тънки и криви формички, а то и много информация на малко място. Тук, например, на тези таблички, на едната има договор за заем на пари, в който е упоменато, че ако получателят на заема не върне съответно дължимото до първата реколта, тогава ще има еди каква си лихва всеки ден. Другото е писмо, клинописно на глинена плочка, до някакъв си там човек, на който му се съобщава, че подателят е взел заем от някакъв лихвар миналия месец, за да му нахрани децата и получателят трябва много бързо да прати сребро по първия човек, който пътува в тази посока, за да могат децата да продължат да ядат и да не гладуват. А пък третата плочка всъщност е договор за продажба на малко момче, което в съвременния ни контекст и за нашите разбирания изглежда ужасяващо, но според тази плочка майката продава детето на госпожа някоя си и дори се упоменава, че ако някой друг дойде да предяви права или претенции към покупката, бога ми, то майката ще дължи неустойки в размер на еди колко си всеки ден. Сега, в тяхна защита може би трябва да кажа, че това са 19 века преди новата ера, което не прави нещата по-поносими, но ето, хората така са живели, в такива условия и такива разбирания са имали. Още клинопис. Само да отбележа, че първата плочица най-вляво представлява таблицата за умножение. Представете си така да ви я преподават. Продължаваме с още малко погребални ритуали, защото не можем да ги пропуснем. Имаше специална зала, посветена на тях, от която съм избрала само извадки. Аз лично не бях виждала такива саркофази, които приличаха на, виждате, на тулуп с главичка малка. Много странни бяха.
Снимала съм си ги специално, макар и с не много добро качество. Някои от саркофазите бяха по-простички, разбира се, а пък други бяха еха. Разказваха цели истории. Ако се загледате в човечетата, тук има една жена, която шепне нещо на друга. Има младеж, който е разсеян, докато друга го гледа с любов. Водят конче на някъде, накъде не знаем, може би на водопой. Изобщо цели истории. Жалко, че няма кой да ни ги разкаже. Колко ли забавно щеше да бъде. А някои пък бяха още по, как да кажа, великолепни. Подозирам, че хората, семейството, на които им липсваха главичките, обаче, както ще видите отгоре, но мисля, че са съпруг и съпруга, които са били притежатели на саркофага, явно са били от по-заможните, или както казваше моята баба Милата, от по-възможните, защото са успели вече цели 3D сцени да си изрежат в саркофага, явно да ги съпровождат в онзи по-хубав живот, който ги е чакал. Чудесният павилион с плочките, който също беше част от комплекс археологически музеи, и е това, което е останало от замък за забавления към двореца Топкапа. Какви са били точно забавленията вътре, не беше пояснено. Сградата е изключително красива. В момента е нещо като музей на изкуствата. Аз си обърнах по-специално внимание, защото съдържаше ето тези плочки, заради които е наименовано и които са изключително атрактивни. По този начин. Ето ги от по-близо. Това са така наречените изник плочки, за които аз научих, посещавайки този павилион. Кръстени са по името на район и град Изник през периода 15-17 век. Там е било върхът на плочкопроизводството. По тези земи и съответно техните продукти са били най-високо ценени и най-достойни да красят един така великолепен, държавнически, господарски палат за забавление. Още малко плочици отвътре, за всички, които биха ги харесали колкото мен. Така изглеждат стаите вътре в двореца за забавления. Отново с хубавите плочки. Виждате синьото в различни нюанси, златното, черното и бялото са основни цветове. Много хубава комбинация. Включително на камини, както и на архитектурни елементи, подадени в по-едър план, за да можем да ги видим от по-близо, включително и тяхната изработка. Естествено, работата с глина и производството в периода Изник не се е ограничавало само до плочки. Както виждаме, има и съдове. Също много красиви. Оттам нататък продължаваме към един друг музей, включен в пропуска, който си бяхме закупили. Музей с дългото име Музей за историята на науката и технологиите в исляма. И последния да затвори вратата, но няма значение. В този музей си бяхме почти самички. Не знам защо не се радваше на толкова голям интерес. Всъщност той се намира на същото място, на хълма Топкапа, точно зад археологическите музеи. Пак избрано от него, това, жалко, че не мога да ви попитам в момента и да дадете предположение, но това е воден часовник. Представете си само с колко пространство, пари и великолепие трябва да разполагаш, за да си позволиш да направиш такава огромна мебел, само да ти показва часа. Евалай. Това са дядовците на лимонките гранати. Не можех да не си ги снимам, въпреки че са предназначени за лоши и нечовеколюбиви цели. По някакъв начин така ме засърбяха ръцете да ви ги покажа. Както и този комплект специализирани лекарски инструменти. Всички тези инструменти принадлежат на един единствен лекар, офталмолог, очен доктор. Ако се вгледаме в тях, може би ще си помислиме, че всъщност не искаме да знаем за какво служат една голяма част от тях, където те извитите острите долу. Но аз така с ужасено любопитство все пак прочетох табелката, където те бяха описани. Установих, че някои от тях не са толкова зловещи. Например, някои от тях са за вадене на песачинки, попаднали в окото, или отделен инструмент за вадене на усили, попаднали в окото. Чак пък специален за усили, но имаше. Или пък за отстраняване на нещо полепнало от вътрешната страна на клепача.
Добре, това мога да го приема. Обаче и тези ножички горе, дето ги виждате, бяха за, цитирам, рязане на клепач. Спирам до тук, не искам да знам нататък. Имаше и страшно много макети на технологиите и науката в исляма. Честно казано, не знам за какво служи. Обаче, искам да ви покажа просто пример, че хората се бяха постарали да ни ги покажат. Жалко, че бяхме само 3, които ги гледахме в този момент. Не знам следващите как е било. От другата страна на този музей се намираше паркчето, което е на Топкапа, което беше изключително приятно в този пролетен ден. Включително хората можеха да си лежат по тревата, да си пият чайчето вътре по пейките и по полянките и пак ще стигна до сладкишите, така че да продължим нататък. Стигнах до храната обаче. След дълго разглеждане на музей, човек някакси се чувства огладнял. И понеже ние си харесахме едно много приятно ресторанче, точно отстрани на хълма Топкапа, не мога да не го споделя с вас. Виждате сиренца, банички, не е нещо супер непознато за нас, като българи. Естествено, нашите кухни са много общи. Начинът обаче на приготвяне може да бъде много различен, много атрактивен и изключително вкусен. Не знам дали има нужда да пояснявам. Кебабченца с люта чушчица, с доматче, с кисело млекте и сосче. Радост за окото и за стомаха. Вечерта на този първи ден приключи с разходка из площад Султан Ахмед в единия ъгъл или в едната страна, на който се намира Света София. Мисля, че не можем да я сбъркаме. Почти всеки от нас смятам, че е виждал на снимки, на телевизия, на филмчета, където и да е. Много красива, впечатляваща и денем и нощем, когато е осветена по по-различен начин. Площадът е изпълнен и с други интересни сгради и обекти, училища, бани, гостилници, гостоприемници, извинете, и така нататък. А от другата страна се намира джамията Султан Ахмед или Синята джамия. Вътре не можахме да влезем, защото в момента беше в ремонт, така че мога да ви покажа само фасадата й. Впечатляваща, голяма, също много красива. Така. Добре си пасват със Света София в двата края на площада, създават чудесна атмосфера. И вътрешното дворче. Единствено успях да заснема, това вече беше към края на деня. На следващия ден влязохме вече в Света София. Ако има нужда само 2 думи за нея, построена като голяма базилика, през още 4 век, 2 пъти разрушавана. Настоящата сграда е от 6 век, от времето на император Юстиниан I, който решил да направи нещо много грандиозно и е успял, защото през всичките тези години тя си стои с всичките си особености и великолепия в архитектурата. Била е джамия, много дълги години беше музей. И ето тук стигаме до момента, в който съм длъжна да поясня, че снимките, които ви показвам от Света София, в момента вие не можете да ги видите точно така, нито да ги направите така тези снимки, защото тя от съвсем скоро отново е действаща джамия. В часовете за молитви достъпът е и ограничен, и труден. Жените се отделят от мъжете, за да вървят по-отделно, не се пускат в централната зона. И не, с 2 думи, не действа като музей. Можете да влезете, можете да изчакате дългите опашки и да видите някои от нещата, но не е същото. Не знам дали е моето място и аз ли съм човека да изразявам мнение. Може би хората имат определени нужди, няма да седна да ги съдя, но това е обект на ЮНЕСКО и ЮНЕСКО изрази своето мнение по въпроса. Ще приключа до тук. Предверието на храма, което виждате, започва да ви впечатлява още с влизането, защото е покрито с златни мозайки по таваните като начало. Ето ги по-отблизо. Някои от тях бяха леко повредени. Въпреки това се вижда, че са правени опити за реставрация, така че красотата все още е там. Влизане през големите врати към голямата зала на Света София, която взима акъла, честно казано. Въпреки че по време на нашето посещение, виждате, вътре се работеше, течаха укрепителни работи, не можехме да видим целият интериор, нито да го снимаме добре.
Всеки път, когато влезете, тя ще ви вземе акъла. Просто няма начин. Някои детайли. Порфирни колони. Много впечатляващи при входа, много скъпи се оказали. Осведомиха ни, че сложени са при входа, защото са само две. Дори за император на цяла империя, с много ресурс, тези порфирни колони се оказали много скъпи, така че във вътрешността са подменени с други по-простички и по-евтинки. Но ето те са ги оставили тук, да може да ги види всеки новодошъл, да се впечатли надлежно. Близо до колоните стои шишенце за вода. Мъничко. Впечатляваме се. Също така броеничка, разположена в ограждение с размерите на цяла стая. Продължаваме да се впечатляваме. Тук-таме се виждат все пак някакви следи от хилядолетното съществуване на този храм. Имало е все пак някакви слягания, намествания, размествания в тежкия купол, очевидно, но се вижда, че сградата е издържала. Въпреки че се е наложило да бъде укрепвана тук-там допълнително и на някои места това личи. На мен ми хареса библиотеката. Вътре имаше библиотека в Света София и по-скоро огражденията на библиотеката с тези прекрасни филиграни. Някои от нововъведенията, направени когато Света София е станала джамия, това е всъщност вътрешно минаре. Тук се изправя свещеникът и изнася проповед. Аз не знаех преди да вляза в Света София сега, че минаретата могат да са вътрешни. Мислех, че са само външни, но ето, тук хората така са подходили към въпроса на времето. Пак от тогавашните нововведения, михраба. Това е арка в стената на джамия, която сочи посоката към Мека, свещено място. Естествено, винаги е под формата на арка с огромни колони от двете страни. Още едно от нововведенията, направени при тогавашните трансформации, беседка, не знам как иначе да го нарека, от която вярващите били призовавани преди молитвата да се събират. Някои от нещата, които са оставени при нововъведенията. Когато Света София е превърната в джамия, собствениците, новите стопани, хайде да ги нарека, са решили, че има неща, които си струва да бъдат оставени. Ето виждате тук в долната част всъщност на фотографията Дева Мария с Исус. В момента мога да ви кажа, че те са покрити с паравани от плат. Сега, когато отново е действаща джамия, защо съвременните мюсюлмани са решили така, за разлика от своите предци, не мога да кажа. Надяваме се, че ще дойде момент, в който отново ще можем да ги виждаме. Още неща, които са останали от тогавашните стопани. Горе в ъглите може да ги видите 2 от 4 ангела, които са били изографисани около купола и всъщност си бяха останали там. Тоест те и сега са там, просто са скрити. И ето го и купола, не в най-добрата възможна гледка, в която може да се представи заради скелетата по укрепването, но вероятно няма човек, който да не постои поне няколко минути под този купол и просто да го гледа. Втория етаж, в момента достъпът до него също не е разрешен за хора, които не идват за молитва, но ние тогава успяхме да се качим. Той също е много красив, филигранен, с каменни украси, с стенописи. А от тук, където се изкачваме по стълбичките от долния етаж, на времето е имало връзка към патриаршията на Константинопол. Това, което ми направи впечатление, получавайки информация в Света София, е, че с известно нахалство според мене, портите, които са отделяли храма от патриаршията, са били кръстени порти към небето. Ама тези от храма към патриаршията, не наобратно. Няма да коментирам. На горния етаж също има оставени стенописи, всъщност мозайкописи, ако мога да го кажа. Някои леко увредени, някои в добро състояние. Показвам ви един от тези, които при нашето посещение си се виждаше, че е реставриран и в по-добро състояние. Красиви. В двора на Света София
също от нововъведенията в едни по-стари времена, е и чешмата, която е традиционна за мюсюлмански храмове, където хората се измиват преди да влязат на молитва. Снимала съм я просто защото на мен поне ми се видя изключително красива като архитектурен елемент. Оттам е много близо един друг много интересен обект, така наречената цистерна базилика. За съжаление, снимките ми оттам са не много добри, да не кажа много лоши, поради качеството на техниката, с която разполагах в момента. Но ако не сте имали възможност да ги видите до сега, пожелавам да имате тази възможност, така че сами да се насладите на пространството. Това е огромно водохранилище, също дело на император Юстиниан I, горе-долу по времето на изграждане на сегашния вид на Света София. Негов план да докара вода от 19 км от някакви близки 19 километрови планини и да събира тази вода в това огромно водохранилище, за да може Константинопол да бъде защитен от към обсади, да може да издържа и населението да бъде обезпечено. Усещането вътре в цистерната е изключително странно, трудно за описание, така че още веднъж пожелавам сами да имате шанса да попаднете там и да го видите. Още един опит да ви покажа нещичко с лошия фотоапарат, но така изглежда от наземното ниво. Огромно пространство, покрито с колони. В момента не е пълно с вода, очевидно. Някои от по-интересните пак акценти вътре. Почти всички колони са еднакви. Има само няколко, които са различни и това е едната от тях. По неизвестни причини, строейки тази колона и поставяйки я, са рециклирали статуи с глави на медуза. Те са две такива. В едната медуза, така, която съм ви сложила, лежи малко така полегнала си, в другата е с главата даже надолу. Причината да се ползват и направят по този начин не е известна. А другата е плачещата колона, наречена така, не защото има релеф, тя единствено има релеф за разлика от другите, но защото е постоянно влажна. Плаче. Оттам нататък преминаваме към самия султански дворец Топкапы, наречени на хълма. Той е бил конструиран в няколко големи двора, както подобава на царски обект. Външният първи двор в момента е парк, част от който и видяхме. В този парк има и някои по-нови и по-стари сгради. Някои от по-старите са предадени на природата, ли да го кажа. Както можете да видите, през май изглеждат приятно за окото. Входът, портата, която е деляла първи от втори двор на времето, днес е официалният вход към музея Топкапы, към официалния туристически обект. Тя се нарича Gate of Salutation, беше преведена на английски, понеже на турски няма как да разбера точно какво значи, и би трябвало да е нещо като порта на приветствието. Портата не си я представите като една вратичка. Портите всъщност тук са сградички, цели сградички, със собствени арки, с собствени колони, със собствени стени и ето такива лъскави и красиви тавани. Вътре във втори двор сме вече. Той е ограден с такива арковидни коридори около зелените площи в средата, където са изложени статуи, различни плочи, други обекти на изкуството, други исторически находки. Не зная какво има на тази плоча, но просто за мен тази писменост, тази азбука, този начин на писане винаги бил много красив, много атрактивен и въпреки, че не знам какво пише, избрах нея да ви покажа от всички изложени артефакти, просто защото ми е приятно за окото. Ето още картинки от първия двор. Дръвчета, полянки, много приятно. Малко зад или в страни, по-скоро на първия двор, през арчица се влиза в странично разширение на двореца, което представлява имперските кухни. Всичкото това с всичките тези комини отгоре представлява имперската кухня. Трябва да се има предвид, че в най-лошите, да ги кажа, времена на двореца, тази кухня трябва да храни около 3000 човека на ден. В най-добрите 10 000. Аз не си представям как се хранят 10 000 човека на ден и явно са се справили по някакъв начин, но кухните са си така сериозни постройки,
Като държа да отбележа, че около 1/3 от кухнята беше сладкарница. Сладкарски цех, айде да го нарека. Сега можем ние да си обясниме защо, като хора споделили източната кухня, кухнята на Османската империя, и ние така не можем да се отървем от любовта към лукума, към баклавичките и всякакви други такива много вредни в наши дни. Хубави неща. Тези снимки са уникати вътре от кухните и са единствените, които успях да направя, защото се оказа, че вътре било забранено да се снима по неизвестни за мен причини. Аз не бях прочела табелката и успях да наштракам толкова преди да дойде много любезно да ме помоли една млада дама да прекратя. Но си исках все пак да ви покажа как отвътре тези комини, които гледахме отвън, как изглеждат отвътре. Здраво, стабилно, кухнята е трябвало да работи и да си изхранва персонала на двореца. Портата между втори и трети двор, Gate of Felicity на английски, аз я преведох нещо като порта на блаженството. И пак виждате, това не е врата. Това си е отделна сграда, през която отиваме в следващия двор. Следващия двор е по-церемониален. Ето тук е павилиона за аудиенции на султана. Павилион. Бая си е къщичка. Така изглежда дворът. В него намерихме едно известно количество неидентифицируеми сгради. Тоест, самите сгради вероятно си знаят какво представляват. Стопаните на музея вероятно знаят какво представляват, но не си бяха направили труда да ни осведомят. Аз ги снимах така за инвентари, защото са красиви. Не можем да отречем. Тъкмо решихме, че ще идентифицираме една от тези сгради и установихме, че той е сувенирен магазин. За сметка на това намерихме личната молитвена зала, стая на султана, която според мен може да кандидатства за молитвените домове с една от най-хубавите гледки в света. Показвам. Смятам, че си струва. Оттам нататък имаше и други павилиони, някои от които идентифицирани, т.е. с табелки. Този павилион се казваше павилиона с диваните. Пълна липса на въображение, но какво да се прави? За сметка на това не мога да пропусна да ви покажа таваните на павилиона с диваните. Не знам какво мислите по въпроса. После само жените били суетни. В следващия двор, последния и най-вътрешния, това се оказа, че е дворът на султанското семейство, но само на мъжката му част. Тоест, това е павилиона на наследниците на султана. Задната част на този павилион имали са си чудесно водно огледалце с прекрасна тераса, вероятно подходяща за писане на поезия. За съжаление, в момента беше сухо и не можем да си го представим точно как е изглеждал във времената, когато всичко си е работело и се е ползвало по предназначение, не е било само музей. Можем да се опитаме да си го представим. Украсата за сметка на това беше изключително разточителна и отвън, т.е. по външните стени на стаите и вътре. Комбинация от плочки изник, за които вече се осведомихме, и седефени врати на шкафчета и капаци на прозорци. Доста скъпа изработка. Връщаме се обратно в втория двор, или първи отворен за посетители, и виждаме залата на Имперския съвет. Също пищна, тук са се събирали везирите на султана, за да се съвещават и да решават какво да го съветват по важни държавни дела и въпроси. Най-впечатляващо за мен в тази зала вътре беше едно абсолютно не впечатляващо на пръв поглед прозорче. Това е известно като прозорчето на султана. По някаква причина явно султанът е държал да бъде осведомяван за хода на дебатите на неговите везири по време на техните срещи за взимането на решения, не само със самото решение, защото това прозорче е директен достъп от към харема и не са подслушвали жените, макар че сега султана като не е бил там, не мога да ви гарантирам. Но това си е султанското прозорче, през което той се е държал осведомен за абсолютно всички текущи важни дела.
И това е от другата част на залата, в която, както виждате, така са създали или поне са се постарали да създадат комфортни условия на везирите за заседание. Добре, че тази идея не е хрумнала на нашите народни представители, че щеше съвсем да ни излезе из носа. Зад залата на Имперския съвет е едно мъничко, невзрачно, тясно входче, което води към доста голям комплекс, а именно Султанския харем. Това е първия коридор, първото дворче, в което попадаме, влизайки там. И то е дворчето на специалната дворцова стража, която е охранявала харема. Спалното помещение на дворцовата стража виждате на 2 етажа, като беше ни обяснено, че старите войници, старото е спяло долу, а младото, новобранците, е трябвало да се качат горе. Сега явно излишните, допълнителните усилия са били за тях. Нищо ново под слънцето. За сметка на това, трябвало е да спят на 2 етажа и един до друг, обаче са си имали цяла отделна и немалка стая за пушене. Така си и беше името – стаята за пушене. Интересни приоритети. От този двор се влиза вече към същинския харем и, как да кажем, последния last line of defense, както може да се каже, последната защитна линия са били така наречените бейлиев внуси, които наистина са контролирали прекия достъп до харема. Това е тяхното помещение. Вляво са спалните им и другите техни стаи, а напред е вече двора към дамските помещения. Това са вече помещенията в харема. Продължаваме с украсите и с разточителството, да си го кажем. Няма по-разточителна стая, по-разточително помещение от покоите на Валиде Султан или майката на настоящия султан. Това е нейната приемна зала. Можем да се впечатляваме доста. Всичко тук е много скъпо и според мен е сложено точно с тая цел. Не за да си пасва художествено, защото на някои места, въпрос на вкус, разбира се, но някои могат да решат, че различните елементи не са точно добре подбрани, така че да си пасват, но направена е да впечатлява. Всичко да е. Последното, което искам да ви покажа от харема е двора на фаворитките. Той е двор, който в момента не виждате, но от едната му страна се намират, хайде да го кажем, покоите на фаворитките. Кои са тези фаворитки? Това са онези султански съпруги, онези представителки на харема, които са успели да родят деца на султана. Сградата е доста приятна. Така, можем да допуснем, че те са си живели сравнително добре, може би по-добре от всички останали, докато не погледнем на къде всъщност гледа техния двор. Ето на къде гледа дворът на фаворитките. Дори да си фаворитка на султана в едни такива времена, ти гледаш към друг вътрешен двор. Някак си не гледаш към външния свят. Сега ще ви заведа в един от най-любимите ми музеи. Може би трябва да забързаме. Да, много набързо. Това е музея Рахми Коч. Аз не бях чувала за господин Рахми Коч. Той се оказа турски милиардер, меценат, филантроп, дарител. Направил огромен музей на Босфора. Това е план на музея. Има и в интернет, можете да си разгледате. Мястото е много добре организирано, много добре уредено и пълно с всякакви колекции от неща. Ето, например, колекции за малки и пораснали и може би непораснали момиченца. Безброй куклински сервизчета. Безброй куклински къщи. Куклински вагон. Аз поне не бях виждала такъв преди. Ето и за момченцата. Цяла колекция от макети на влакчета. Аз не го разбирам, но момченцата вероятно ще знаят за какво става въпрос. Колекцията автомобили за още по-пораснали момченца. Макар че ето за този може да се спори дали е за момченца или момиченца поради това, че е розов. Намерихме в тези колекции и най-смешно изглеждащата според мен кола. Освен ако не се състезава по смешност с ето тази. Можем да обявим конкурс.
пак за, може би момченце и момиченца, колекция от лодки. След като ви казах колекции от неща, в същото време до тях колекция от ето какво. Столчета. Колекция от столчета. До някъде всъщност ми харесва факта, че създателите на музея не са били придирчиви. Както са правили колекция от скъпи автомобили, така са направили колекция от ето столченца. Браво на тях! Колекция от цели влакчета, вагончета и трамвайчета. Хубаво беше, че навсякъде можеше да се влиза. Дори да се правиме на ватмани. Или да видим началото, зората на турските авиолинии, защото имахме достъп до тяхния самолет. Един от първите. Виждате, той си е много истанбулски, Света София, танцорка, пилотската кабина. За част от нещата, които посетихме, всъщност не мога да ви покажа снимки, защото вътре беше забранено да се снима, но съм ви показала краят на нашия тур. Турът, който предлагат в Рахми Коч, и бих посъветвала всеки, който има възможност да го посети, да не пропуска, е тур на истинска подводница. Бракувана американска подводница, дарена на турската армия в някакъв момент. В тази подводница, ние сме някъде в предната и част, виждате къде е задната, не много голяма подводница. Вътре са оперирали 84 човека. Всичкото това ни го разказа един от тези 84 човека, който беше нашия водач, а ние влизахме на групи от по 12 човека, защото то повече не може. В нашата група имаше високи мъже, с по 2-3 глави високи, отгоре над съответния водач. Ако 84 такива трябваше да живеете да обслужват тази подводница, не знам как щеше да стане. Койките им за спане всъщност бяха едни дюшечета, висящи от тавана на спалното помещение, на по 3 етажа едни на други. Поне ако станеш, няма да си удариш главата в нещо твърдо, ще удариш в дюшека на този над тебе. Но в крайна сметка мога да ви кажа, много странно като преживяване, доста клаустрофобично. Не знаете хора как са правили дълги курсове с пълен екипаж от 84 човека. Миризмата на самата подводница с маските, маслото, нали, горивото, с което се е движила, още се усещаше вътре, или поне така ни се струваше на нас. По време на тура ни пускаха на запис звуците на истински действаща работеща подводница, за да си представим в каква шумотевица са живеели тези хора. Не човека желязо. Това ще кажа. След музея на Рахми Коч, естествено няма как да пропуснем българската църква в Истанбул, така наречената иначе църквата Свети Стефан. Доколкото разбрахме, преди реновацията и станала скоро преди нашето посещение, е била в доста лошо състояние, но мога да ви кажа, че 2018 по време на нашето посещение изглеждаше превъзходно. Явно, който е правил ремонта, си е разбирал от работата. Ето за доказателство интериорът. Аз всъщност най-вече ще запомня посещението ни в Свети Стефан с щанда с книги на български, който седеше в предверието и където аз намерих и си купих с много голямо удоволствие преиздадена стара готварска книга и даже по-скоро книга за добрата домакиня, която беше написана с всичките тези стари букви Ъ-та, тези страните Е-та, преди езиковата реформа. И вътре ни се обясняваше, например, ако кокошката вземела да се разваля, даже там пише да си тръгва, кокошката, ние как можем да я спасим? Не съм изчела все още цялата книга, но допускам, че всяка съвременна домакиня има от какво да се получи там. Още една църква, която в последствие станала джамия, музей и сега разбрах, че отново е действаща джамия и т.е. в нея не можете съвсем да видите нещата, които ще ви покажа. Аз така или иначе не мога да ви покажа всичко вътре, защото течеше ремонт по времето, когато отидохме и снимахме само едното крило. Това е църквата Хора, в последствие джамия Карие или музей Карие. На блаженството, мисля, че се превеждаше някакси от древногръцки, ако не ви излъжа. Също е обявена за музей заради чудесните мозайкописи, ако мога пак така да ги нарека. Виждате част от тях. Тук в куполите, някои от запазените, изключително майсторство, изключително добра работа с подредбата на самите мозайки, да кажа, но и с съчетанието на цветовете. На място изглежда и още по-добре.
и два интересни купола, които аз на други места не съм виждала организирани по този начин. Нещо като, как да го, плисиран купол, ли да го нарека, този в ляво. Много интересно уребрен, наистина не съм виждала другаде такъв. Не твърдя, че няма. Този в дясно също много интересно архитектурно и художествено решение. Надявам се някой ден да имам възможност да видя и останалата част от хора, защото вярвам, че си струва. Новият, по-нов султански дворец, Долмабахче. Някъде там около 19 век Османската империя решава, че трябва да се модернизира, текат такива едни глобални процеси на световно, на европейско ниво. Едни велики сили се сменят с други, някои се опитват да останат на повърхността, да го кажем, опитват се да влязат в тон с съвременното, с модерното. Един подобен опит и резултат е именно двореца Долмабахче, където се е преместило султанското семейство и антураж, разбира се, от Топкапы, в опит да наподоби големите европейски столици, големите европейски красиви, впечатляващи строежи. Това е основната порта, а аз снимам този кадър от опашката, която е за влизане за билети. По някаква причина той не е включен в музейния пас или в музейния пропуск, чака си се на опашка. Вече вътре, в големия двор на Долмабахче, хората са решили да направят няколко порти към Долмабахче, доколкото схванахме за различен тип посетители. Всяка порта е направена така, че да впечатлява посетителя. Нали, да не бъде разбрана погрешно. Някои повече от други, разбира се, което ни кара да си мислим, че някои порти са за едни определени посетители, а другите порти са за техните по-скромни събратя. За мен всяка от тези порти беше изключително впечатляваща, т.е. целта на построяването на Долмабахче си е била изпълнена, макар че историческите източници твърдят, че това почти е довело до банкрут империята по това време. Вътре не се разрешава да се снима, така че не мога да ви покажа цялото това великолепие и изключително разточителство на интериора. Мога да ви покажа вече изхода от основната сграда, който гледа към морската порта, още една от портите. Ето я морската порта, предназначена пък да впечатлява посетителите, които биха дошли по море, гледа към Босфора. Днес основното й предназначение е да служи за фон на всяка уважаваща себе си кифла. Ето какво са виждали всъщност посетителите, когато влязат през морската порта. Разбира се, няма ли са това щастие да видят Маня туристката, застанала отпред да ги очаква, но хайде да допуснем, че са били впечатлени и без друго. Съседната на основната сграда е днес галерия. В нея също не разрешаваха да се снима, така че, за съжаление, пак ви я показвам само отвън. И това е на 19 век прочитът на това какво представлява харем, модернизиран. Не, че на някой би му харесало от съвременните жени да живее в харем, но този в Топкапы беше по-харемски. Този опит за модернизация някак си не успя да ми се впише, поне на мен. И понеже цялото място е трябвало да бъде заградено с много дебели стени, за да може да се влиза само през впечатляващите порти и да се пази каквото трябва да се пази вътре, градинките бяха доста ограничени. Един единствен павилион в тези градинки, който сега съдържаше изложба на часовници. Крепостта Румели Хисар намира се още по-на север по брега на Босфора от Долмабахче и има много интересна история. Свързана с това, че гледа пряко към другия азиатския бряг на Босфора. Крепостта, която никак не е малка и е пълна с кръгли, огромни кули, стени, площадки на няколко нива, защитни съоръжения и така нататък, е построена само за 6 месеца. Това е абсолютно героично усилие и едно от последните на Византийската империя. Наложено било от това, че анадолските турци, Османската империя, е напирала по другия, по азиатския бряг
и е заявила своите недвусмислени намерения спрямо Константинопол, заставайки отсреща и построявайки крепост, от която днес не е останало нищо, но е била голяма и е заявявала: ето, ние сме тук, построихме се крепост, сега ще минем и Босфора и ще видите вие. В този момент нашите византийски предци и приятели са решили, че трябва да дадат отговор. За 6 месеца са вдигнали тая крепост, да кажат: ние няма да си ходим. Един вид. Всички знаем как се е развила историята нататък, но за мен Румели Хисар беше откритие и смятам, че цялата история си истински подвиг и си заслужава човек да го посети и да се запознае с въпросната история. Жалко, че в нито една от кулите днес достъпа не е разрешен, защото поддръжката не е на достатъчно добро ниво и табелките гласяха, че е рисковано влизането, но може би някой ден ще ги отворят и ще успеем да разберем как са се чувствали наистина защитниците на Константинопол в уния времена. Ще приключа с много лоша отново снимка на едно друго енигматично място в Истанбул. Ако Султан Ахмед е историческото топтящо сърце на Истанбул, площада Таксим е модерното топтящо сърце на Истанбул. Моля за извинение за снимката. Хайде да речем, че не е пак само техниката ми виновна, ми валеше. Добре, за това, че валеше е снимката такава, но не може. Всеки, който дойде в Истанбул, просто не може да не отиде до Таксим. Там винаги кипи живот. Същия живот кипи, както можете да видите по улица Истиклал, която тръгва от Таксим и е също енигматична за Истанбул и за неговите посетители, очевидно и жители, и води до крепостта Галата. Това е, така да кажем, едно стъргало, което всеки посетител на Истанбул просто никога не пропуска. То е пълно с магазинчета, с заведения, с кафенета, с прекрасни сладкиши и с много хора. Също така е пълно с контрасти, както целият Истанбул, и за това ще завърша по този начин. Има лъскавини, не знам по друг начин как да ги нарека. Демонстрации на богатство, на възможност, на великолепие, хайде да ги наречем. Има и ето такива доста изоставени сгради, които се крепят само от двете съседни и до такава степен са изоставени, че на върха им е пораснало дърво. Те са съвсем близо едно до друго. Но все пак, Истанбул има още много какво да предложи за всеки, който би искал да му даде шанс. Ние пропуснахме съвсем за малко фестивалите на лалетата, които са през април, когато целият Истанбул казват грее. Виждала съм и снимки, но друго е да го видиш с очите си, нали? Всичките му паркове са пълни с лалета и те наистина са цветни, прекрасни, създаващи великолепно настроение. Истанбул има аквариуми, има зоопарк, но той е от другата страна на Босфора, т.е. трябва ви доста повече време, за да можете да го видите. Да отделите време просто да се разходите, така из уличките на старите квартали, да пипнете стените на Константин и техните порти, тези, които са останали, разбира се, да похапнете още вкусна, много вкусна храна, да я полеете с чай и сладкиши и въобще да си прекарате страхотно. Надявам се да ви е било интересно да ме придружите до Истанбул, въпреки известните технически неудобства. Благодаря ви, че бяхте с мен отново. Раздумката ще продължи, както казахме, на 15 октомври, с разходка и с потайни кътчета на Франция. Ако ви е интересно, заповядайте, ще пуснем и събития във Фейсбук. До нови срещи!